Ще каним класната на бал. Колко минути е това твой футбол? И много сме развълнувани да поканим класната, да видим дали ще се зарадва на нашата изненада и какво ще ни каже, да или не. Поне на 25 за краката и за ръцете някой багажник. Да. Една идея още назад, защото Дарина и Райчо не се виждат. Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти? И всички гледайте надал, като дойде класната. И се радват, че са с усмивки до ушите. Да, ма чакаха направо. Примерно аз гирите и двете да склонят така и Да, и гледайте примерно горе-долу в една линия да сте. и в една линия. Малко е тъй насам. Надясно към Радомира малко. Тъй. Браво, Преси! Без тебе нямаше да е същия този клас. Един неразделен клас с радостни песни и шеги. Дълго гласеше града след петия час. Един неразделен клас с общи тревоги и мечти чертаеше своя път и вярвахме всички до един, че ни чакат само празници, че щедро безпределно времето пред нас. Къде останахме чудни вечери? Даже мислех по едно време да кажа, ти също излезе ми работа. Пожелавам